Средно училище Васил Левски изпрати официално 75 абитуриенти. По традиция, първо прозвуча химна на училището. Б-клас. Класен ръководител госпожа Докова. Класен ръководител госпожа Колева. Директорът на училището Мариана Манчева пожела на зрелостниците да съхранят този ден завинаги в сърцата си, като спомен за отминалото детство. Ден, в който до вчерашните деца се откъсват от опеката на родители и учители и стават самостоятелни хора, хванали в собствените си ръце кормилото на своя живот. Мили момичета и момчета, съхранете този ден завинаги в сърцата си, за да ви напомня за чудния свят на детството. След малко ще чуете последния училищен звънец за вас и прощавайки се с училищното ежедневие, ще прекрачите прага на зрелостта. Тъй дълго и нетърпеливо чакания ден настъпи. Днес вие официално се разделяте с училището и с учителите. Казвам официално, защото за някои от вас тази раздяла отдавна е факт. И все пак, днес сте тук, за да изживеете емоцията на раздялата, да кажете с усмивка и самочувствие с Богом на училището и на учителите. Да отброите от 1 до 12, вече чухме, че го можете. Сякаш това е върхът. Макар всички да знаем, че отутре ви чакат нови предизвикателства и нови върхове, които чакат да бъдат покорени. Но това е отутре. А днес, днес е вашия ден. И аз за последен път заставам пред вас като директор пред своите ученици. За мен, вие сте моите ученици. Защото някои 5, а други цели 12 години израствахте пред очите ми. Ден след ден страдах с вашите проблеми, радвах се на вашите успехи. Не веднъж бях строга и предизвиквах недоволството ви със своите забележки. Но ви уверявам, че и те бяха плод на загрижеността ми за вас. До днес.
Отутре решенията какво да правите или не, ще бъдат само ваши. От вас ще зависи какъв път да изберете за своята реализация и как ще вървите по него. А ние, учителите, ви изпращаме с малко тъга и с удовлетворението, че сме оставили у вас частица от себе си. И макар, че сега все още не можете дори да си го помислите, ще дойде ден, в който сигурна съм ще ни благодарите за нещо, на което сме ви научили. Надявам се на това да се справяте успешно в живота и да живеете според мярата за чест и достоинство. Знам, че всички очаквате да чуете оценката ми за всеки от класовете. А клас. Амбициозни. Момичетата малко повече от момчетата, но силните момичета винаги усещахте силното мъжко рамо до себе си. Просто момчетата бяха по-мъжки по-въздържани, но винаги са ви подкрепили във всичко. Артистични и креативни. Едни на сцената, други със слово, трети в изобразителното изкуство, а четвърти просто в клас. Но и критични реалисти, които реагираха като барометър на всичко, което не отговаряше на собствените ви разбирания за справедливост. И ние, учителите, не винаги успявахме да отговорим на вашите очаквания да бъдете забелязани и оценени по достоинство. Активни, силни индивидуалности. И макар, че трудно се изгражда силен екип от ярко индивидуално изявени личности, вие го постигахте винаги, когато се налагаше. Когато трябваше да защитавате честта на класа или на някого от класа. Когато се налагаше да проявявате активна гражданска позиция, когато отстоявахте общочовешки ценности, тогава нямаше сила, която да ви спре. Бъдете такива и занапред. Б-клас. Благородни, благонадежни, но и бухеми. Безразсъдно влюбени в живота. Бързащи да пораснат, едни по лесния, други по трудния начин. Биологията и химията бяха завладели умовете и сърцата ви. На едни, защото ги избраха за път към реализацията, за другите, защото сърцата им лудо биеха, умовете им блокираха, когато трябваше да влязат в час по химия или по биология. Но успяхте да създадете еднородна смес от разнородните сплави на своите индивидуалности и да изградите един сплотен екип, макар и от две, но неразривно свързани групи. Борихте се да се докажете. Търсихте поле за изява и го намирахте, макар и извън биологията и химията. Но нали животът е разнолик и ни предоставя различни възможности. Важното е да улавяте мига и да го използвате, за да изявите себе си. В клас. Въздържатели. Въздържахте се от всичко свързано с училищното ежедневие, което можеше да наруши зоната ви на комфорт. Бяхте артисти, но пазихте упорито своите умения, развихрехте ги само по време на учебен час. Бяхте пестеливи. Не носихте своите униформи, за да стоят здрави и чисти, защото може би тайно ги пазихте, за да дефилирате с тях в бъдещите работни офиси. Бяхте емоционални. Често ме канихте по особен начин да присъствам в часовете ви. Благодаря. На пръв поглед бяхте безгрижни, но всеки следваше мечтата си, независимо от правилата в училище. Пожелавам ви да ги постигнете мечтите си, но внимавайте с правилата на живота. Мили момичета и момчета, днес прекрачвате границата между училището и големия живот. Зад вас остава дълга поредица от дни, всеки от който носи свой ритъм и очарование, свързани с училището. Надявам се, че знанията, които получихте, ви изградиха като конкурентно способни личности, обогатиха вашата обща култура и ще ви помогнат в битката за себедоказване. Знайте и отстоявайте правата си. Бъдете активни граждани и достойни българи. Нека България, Левски, вярата в доброто и в човека да бъдат вашите пътеводители и сигурна съм, че животът ще ви пише отличен. Пред вас е бъдещето и всеки съобразно възможностите си е в състояние да го промени и живее с радост и достоинство. Стъпвайте решително в живота и ще успеете. Но помнете, успехът не идва от само себе си. За него трябва да работиш много. Нужно е постоянство и огромно търпение. Пътят към успеха е свързан с много усилия и жертви.
Бъдете смели, мечтайте и се борете до край за мечтите си. Дори и да се провалите, имайте куража и силата да станете и да продължите. За да успеете, желанието ви за успех трябва да бъде по-голямо от страха от провал. Много успешни хора са имали своите провали и след това са ставали символ на успех. Хенри Форд, например, е фалирал 5 пъти преди да изгради своя гигант Ford Motor Company. Той казва, успехът е една възможност да се почне, неуспехът е една възможност да се почне от начало, само че този път по-разумно. Само тези, които не се страхуват да се провалят, могат да постигнат много. Примери са Бил Гейтс, Джак Ма, Уолт Дисни, а собственикът на KFC, Харлан Дейвид Сандърс, е един от най-знаковите примери. Неговата рецепта за приготвяне на пържено пиле е била отхвърлена 1009 пъти преди да му донесе световен успех. Представете си за каква воля става въпрос. 1009 пъти. Затова, мили момичета и момчета, не се отказвайте. Вървете смело напред към повече щастие, себеутвърждаване, жизненост и любов. Намерете себе си и не подражавайте на никого. И ако бъдещият ви живот не ви даде възможност да бъдете нещо повече от това, което желаете, то бъдете това, което сте. А на мене, колкото и да ви се струва невероятно, ще ми липсвате. И още дълго ще ви търся по училищните коридори. И макар, че там ще има други, които ще хваля, на които ще правят забележки да се облекат униформата, да си свалят качулката, да не закъсняват за час и още хиляди забележки, вие няма да сте сред тях. Защото вече ще крачите по коридора на живота. Все пак се надявам там да се срещаме като стари приятели, запазили в душите си добри спомени за времето, прекарано заедно. На добър път и нека щастието, успехите ви съпровождат навсякъде. Следва емоционално обръщение на зрелостниците към директора и техните преподаватели. Първата дама на гимназията. Благодарим, че всяка молба, с която сме влизали в дирекцията, е била удовлетворена. По един или друг начин, всеки е получил това, което е искал. Ето, всички сме без униформи най-накрая. Благодарим ви и макар някой да не го осъзнават сега, във ваше лице всеки има вярна подкрепа, а гимназията е една много стабилна основа. За много хора би било трудно да опишат госпожа Маджарова само с две думи, но не и за нас. Много добър! Било то за оценка, било то за учител, а най-вече за спонсор на Евромет. Благодарение на вашето постоянство в търсенето на бележки, Евромет избута и тази година. Но все пак, вие бяхте като майка орлица за нас. Строга, но справедлива, която винаги ни брани от високо. Извън кръга на шегата, благодарим ви и ви обичаме безкрайно. Руе! Руе бите! Фрау Христова! Danke, dass Sie uns deutsche Pünktlichkeit gezeigt haben. Ja, heute sind wir wirklich zeitig. Danke für das Wissen. Nicht nur grammatisches, sondern auch kulturelles. Danke für die Verständnis von verschiedenen Ideen und Meinungen. Die Leute, die nicht richtig im Kopf sind, freuen sich darauf, dass wir ihnen kennen. Jetzt, Deutsch bleibt für immer vielleicht nicht im Kopf, aber wirklich im Herz. Danke. Госпожо Присадова, благодарим, че ни научихте да подражаваме на Аз съм българче, а не на Байганю. Бяхме под дигото на тежките граматични грешки, но вашата молитва допринесе да знаем по-добре българският език.
На прощаване ви благодарим, че вашите две хубави очи винаги вдъхваха вяра в нашите осъдени души. Госпожа Литова, не я виждам тук, но това със сигурност е новия 28 номер в класа. Нищо, че е последно, пазим това място специално за вас. Във вашите часове идеално успяхме да интерпретираме житейския проблем на всеки 12-класник. Как да поканим всички учители на бала? Благодарим, че ни давахте съвети от първо лице и ръкопляскахте от първи ред. Винаги, когато трябваше да направим избор, се превръщахме в лирическия говорител от две души и се лутахме между избора и раздвоението. Но сега сме сигурни в едно. Пишем ви отличен. Господин Лилов, където и да сте, днес, уви, всичко сме забравили. Но не и да ви припомним няколко неща, които научихме от вас. Първо и много важно. Колкото и да е странно, множественото число на трапец е трапеци, а не трапци. Второ, формулата е Херонова, не Хиалуронова. И най-вече, животът не е честен, но вие със сигурност бяхте. Благодарим. Госпожо Генчева, благодарим, че ни научихте на възпитание. Може ли към мен? Да, благодаря. Да не се върта така. Благодарим, че ни научихте на възпитание, но не само физическо. На уважение и съображение. На ориентиране и в гората, и в живота. Ако слънцето беше човек, това със сигурност щяхте да бъдете вие. Огрявате навсякъде. За вас и думите на целия национален отбор по волейбол ще бъдат малко. Спортът е до време, но добрината ви ще помним вече. Пак съм аз. Господин Станев. И аз така казвам. Глътката свеж въздух в гимназията. До този ден вие сте ги мислили тези речи, днес четем реч на вас. Друго си е да влезеш час и срещу теб да стои някой, който да вижда света почти по твоя начин. Да има учител, който да види по-ясно от останалите, защо се оплакваш и да даде по-различна идея как да се справиш. Но кого му трябва да завършва право, що ме кара от гражданско образование с господин Станев? Благодарим. Господин Белчев, синонимът едновременно на добър историк и верен приятел. В часовете ви най-трудно ни беше да млъкнем, а сега най-сложното бе да измислим нещо достойно, което да ви кажем. Благодарим ви, че ни научихте да разсъждаваме, а не да зубрим. Добрият учител и добрият гол си приличат по това, че са рядкост. Рок-н-рол и България на три морета! Не ни се вярва, че този ден наистина настъпи. Сега стоим пред вас, за да си кажем едно последно благодаря. Госпожо Манчева, от името на учениците на най-ученолюбивата паралелка на вашето училище, Б-паралелка, искам да ви благодаря за любовта, грижите и подкрепата, с която сте ни дарявали през изминалите години. Училището се превърна в наш дом, а вие в наш защитник и родител. Благодарим ви! Скъпи преподаватели, благодарим ви най-вече за търпението. Госпожо Николова, където и да сте, благодарим ви за всяка една безсънна нощ, в която сте подготвили презентация за следващия ден. Макар и да изглеждаше, че не го оценяваме, повярвайте, оценихме го. Благодарим ви, че макар и да бяхме непокорни, вие не се отказахте. Обикнахте ни, както и ние вас. Надяваме се да запазите спомена за нас, а ако се съмнявате, че е възможно да го загубите, селеногин. Не сме забравили и вас, госпожо Иванова. То всъщност е и невъзможно да забравим и вас, и вашата химия, а най-вече Макаренко през следващите няколко години.
Благодарим ви, че брояхте до 10 и не се качвахте на черешата, когато очевидно имаше причина да го направите. И най-вече, благодарим, че не ни оставихте на изпит. Вашето търпение и всеотдайност ни въведе в света на химията някой повече, някой по-малко. Господин Лилов, за вас може би е най-голямото благодаря, защото макар и да виждахте, че сме безнадежния случай в математиката, уравнението без решение, не се отказахте. Господин Станев и господин Шиков, благодарим ви, че ни изтърпяхте, дори когато не бяхме затърпени. Господин Шиков, когато и да ни попитате шпрехен зи дойч, отговора винаги ще бъде я. Господин Станев, благодарим ви, че ни научихте какви са нашите граждански права и какво да казваме на полицаите, когато ни спрат с фейк книжка. Госпожо Маджарова, вие бяхте и наш приятел, и учител, и защитник, и помощник. Благодарим ви за усилията. Любимите ни дни бяха, когато се бяхте събудили в настроение. Повярвайте, тогава часовете наистина минаваха най-приятно. Така и не пихте фреш с нас, но спокойно, не се сърдим, наяв ще си наваксаме. За всичките ни учители по български, защото те бяха доста, особено през изминалата година, благодарим ви, че се стараехте въпреки трудностите. И последно, но не по важност, отправям най-искрените благодарности от името на нашия клас, на нашия класен ръководител, госпожа Нина Докова. Каквото и да кажем, ще е малко. Думите са излишни. За нас вие бяхте повече от учител. Вие бяхте и все още сте наша втора майка. Ще кажем само едно голямо благодаря! И... Уважаема госпожо директор, почитаеми гости, скъпи учители и съученици, обръщам се към вас от името на целия 12-ти В клас. Днес е последният ден, в който прекрачваме прага на средно училище Васил Левски. Ето, че и това време дойде и пътят ни заедно се разделя. Вече сме зрели и отговорни хора. Трябва да се изправим пред трудностите, които животът ни е подготвил. Сблъскахме се с предизвикателства и проблеми, но имахме и своите успехи. Всеки наш успех се дължи на вас, всеотдайни учители. Благодарим ви, че застанахте зад нас, до нас и се борихте наравно с нас. Благодарим ви, че ни подготвихте за битките, които трябва да водим. Уважаема госпожо Колева, искаме да изкажем своите благодарности най-вече към вас. Вие сте човек с изключителен професионализъм, знаеш как да освети пътя на всяка объркана ученическа душа и можеш да дадеш светлина на всеки искаш да знае малко повече. Сигурни сме, че ще оставим ярка следа, защото бяхме изключителни. Бяхме толкова различни и индивидуални. Истината е, че бяхме клас без задръжки, но бяхме хора с мнение. Не бяхме класа с най-високи оценки, но си оставаме хора с реална самооценка. Удорите ни нямаха край и точно това ни превърна в тези широки усмивки, които са пред вас. Обръщаме се към вас, госпожо Присадова, като искаме да ви кажем едно голямо благодаря. Поехте тази нелека задача да ни вземете за клас, макар за малко. Всеки час беше изпълнен с много работа, но искаме да знаете, че се заслужаваше. Дадохте ни толкова много за краткото време прекарано заедно. Госпожо Манчева, благодарим на вас за търпението, което проявихте при всяко наше препятствие, което ни затрудняваше. С готовност поехте рисковете да простите грешките ни и с това вие ни дадохте най-добрия урок. Научихте ни как да бъдем човечни. И знаехте, че точно сега е времето да грешим, да се променяме и да грабим с пълни шепи от живота. Безгрижието свършва тук и вече трябва да поемем към най-голямото приключение, което ни предстои, а именно животът. Престъпваме в него уверени, че сме готови да посрещнем всяко изпитание, но и да запазим всеки миг, мечта и спомен. Тъжни сме, колкото и да чакахме с нетърпение денят, който ще завършим. Училището за нас не беше само образователна институция, а общност, която създава приятелства, които няма да бъдат заличени от времето. Дълбоко в сърцето си ще носим този безценен дар, че сме били ученици точно тук, в средно училище Васил Левски, град Карлово. С благодарност 12-ти В клас. Дойде и нашето време за хубава изява, като че как. По-добре късно, отколкото никога все пак. Госпожо Колева, искрени благодарности на вас, че въпреки всичките ни несполуки, заставахте плътно до нас.
На матурата очаквайте само верните решения относно норми, автори, произведения. Госпожо Мажарова, английският очевидно не бе най-силната ни част. И с вас рядко имаше спокоен час. Но на 23-ти обещаваме, че ще се справим и USO Language няма да забравим. Госпожо Докова, с доста умения в спорта се фукахме. Макар, че и доста от топките ви спукахме. Всеки час с вас беше игра на забава и много изпускаше този, който на скамейката се скатава. Госпожо Найденова, госпожо Василева, с вас всичко общ език намирахме. Ех, само да можехме и да програмираме. Но това не е голяма драма. Не на всеки се отдава. Важното е, че в сърцата ни задействахте програма. Господин Шиков, на немския вие сте ценител. За нас бяхте най-спокойният учител. Да не научите на езика сложен е било мъчение, но с вашия труд със сигурност имаме подобрение. Госпожо Герова, математически изчисления решихме безброй. Благодарение на тях в магазина ще се оправим, когато трябва да плащаме в брой. Господин Станев, като граждани правата си научихме, съвети ценни и умения получихме. Но най-важният урок остава – БМВ не се купува, а продава. Госпожо Мишевска, бяхте с нас, макар за кратко, но времето прекарано бета и сладко. Госпожо Арабаджиева, госпожо Дечева, последни, но не на последно място в нашите сърца. Знаем, че си оставаме любимите ви деца. Във вашите очи разбиране и приятелство видяхме, та даже и екселските таблици разбрахме. Поне на прекрасни учители сполучихме. От всеки нещо за живота научихме. Всички вас обичаме без изключение. Благодарим ви, че направихте тези години за нас приключения. И сега, госпожо Манчева, госпожо Василева и госпожо Минчева, с най-голямо уважение и с много настроение ви каним да споделите с нас заедно радостта. Заповядайте на 26 май 2023 година в 8 часа в ресторант Яя. Випуск 2023. И кой каза? Летният звънец се произнася, последван от броене, викове и смях. Но една жена не се вълнува и на место слънце е облякла сняг. Прегърнала е хиляди мечти и болка от спомена за този най-последен час. Радостта за нея се примесва с мъка, с Богом има привкус на догарящ фас. Прощалните слова обаче са излишни, защото много скоро ще се срещнем пак. На Штуркупон със слънчева забава, за танца си финален каним вас. Не дойдете ли с нас на бала? Защото сте специални всички. Защото тук, в ляво, има място за всеки един от вас. Защото съм учител, български учител, който много обича децата си, учениците си, ще бъда с вас. Благодаря ви. Бъдещите ви решения бъдете любознателни, търсещи, амбициозни, но преди всичко щастливи. Ако липсва удовлетвореност, не бъдете роби на категориите винаги и всякога. Във всяко начинание се допитвайте до себе си. Ако си нещастен, бъди честен да завиш, че това не е твоята любов, че това не е твоята професия, че това не е твоето призвание в живота. Не се страхувайте да допускате грешки, защото чрез тях човек опознава света. Възползвайте се от това ваше право. Ако чуем, че сте паднали, ще знаем, че сте достигнали върха. Изправете се и търсете нови височини за покоряване. За да оставите следа, в този момент вие носите една суперсила, силата на младостта. Тя ще ви кара да се чувствате объркани, несигурни, но и същевременно ще ви дава възможност да тръгвате, но и да се връщате. Сред вас са и вашите родители, развълнуващи и обичащи. Ще се опитам да предам и тяхното послание чрез думите на един велик творец, Ридиард Киплинг. Скъпи деца, не се правете на съвършени мъдреци.
Ако може, мечтайте, но не превръщайте мечтите си в свой господар. Ако може, мислете, но това да не е ваша единствена цел. В живота си посрещате триумфа и падението, като двама еднакви измамници. Разговаряйте с тълпите, но запазете своето благородство. Движете се с царете, но без да губите допира с обикновеното. Ако можете да запълните бягащата минута с 60 достойни секунди, ваша ще е земята и всичко, което е в нея. Уважаеми зрелостници, наблюдавах ви много внимателно и виждам, че вместо радост в очите ви напират сълзи. Някои от вас се опитват да се шегуват, но не се получава. Скоро за вас ще удари последния звънец. И все пак, с Богом училище, а на вас, учители, благодаря. Това е краят. Церемонията завърши с сбогуване на училищното знаме.